Мони, какви са ползите от участието в програма Lucky Fit? Как се чувства? На първо място срещнах много прекрасни хора. Ползите са много и физически, и емоционални. На второ място се научих да живея по-здравословно и да се храня по-здравословно. Най-големият успех ще бъде, ако това продължи след програмата. И струваше доста напрегната, някак изнервена, може би от ежедневието, което е доста динамично пред тебе, предполагам, работиш доста. Така е. Но ми прави впечатление, че след няколко дена с разходките в планината, с редовното хранене, с упражненията, които правим, доста по-спокойно и усмихната ми изглеждаш. Така ли се чувстваш? Точно така се чувствам, за което изцяло благодаря на програмата Lucky Fit. Надявам се това, ако ти прави впечатление, една практическа програма, която после може да ползваш в ежедневие. Разбира се, че е достъпна, лесна, може да се храниш по този начин, който сме показали на всички участници в дейността. Съответно, разходките в планината и разходките в природата, изобщо вярвам, че ще ти допадат много, дори в градски условия, в някой парк, в някоя гора, ако има близо там, където живееш. Смятам, че всичко е постижимо. Целта на тази дейност като цяло е да накара човека да промени навиците си, да се научи на някакви нови неща, които са подходящи за ежедневието. Не е само участие, което се приключва с една седмична програма, а продължава в ежедневието с месеци, години.